И здравейте хора, в днескашното видео ще правим ревю на Cross SL7. Ето го тук колелото. Това колело е много яко и ще направим много яко ревю. Така, рамката е 29 цола алуминиева. Вилката е на Sunter Hicks CR32 Coil RL DS29, настройка на твърдостта, заключване, ход 100 мм имаме ход. Чашката е на VP A442S3 дистанционни пръстена чашката. Курбелите са Shimano AFCMT 100C002 XL 340T, дължина 175 мм са курбелите. ОЦ касета Shimano ABB UN 100B23 Hicks на английски. Педалите са Marvi SP-610. Така, веригата е KMC Hicks 9. Обтегача е Shimano Acera RDM 3000 SGS. Делайвела е Shimano Altus AFDM 2000T SM6. Командите са Shimano AF5052KL F9 RX 100 Plus AF5052K9 RX RA 170. Тия имена са много сложни за мен да ги чета, но няма проблем, се оправим. Венеца е Shimano Acera ATS HG 2936. Джаните са Hicks 11, алуминиеви, двустепенни, диск 32 отвора. Предната главина Shimano AHBTX 55B, алуминий 32 отвора, система за бързо освобождане QR. Задната главина е Shimano AFH Hicks 5058B B5, алуминий 32 отвора, система за бързо освобождане QR, както и на предната главина. Както казах, гумите са Kenda K1104A 29 цола 10AF Black, както виждате са черни, защото има едни много грозни колела, които са с бели гуми. Това са много грозни колела. Кормилото е Zoom HL MTB-AL-32 0BT-FOV, алуминиево, размер 31.8 мм и дължина 680 мм е кормилото. Лапата е Zoom HL TDS C507-8 FOV, алуминиева с 4 болта, както и кормилото и лапата са Zoom. Ръковатките са силиконови, черни 120 мм на кросер, са оригиналните на крос. Колче за седалка Golden Well Corex, колче за седалка ProMax SP 2016, алуминий, макс височина 350 мм е колчето за седалката, ето го. Предната спирачка е хидравлична дискова спирачка Shimano AF5052KL F9 RX 100 180 мм ротор Shimano ASMR RT 10M. Това е предната спирачка, тя е с 180 мм диск. Задната спирачка е хидравлична дискова спирачка и тя като предната AF5052K9 RX RA 170 Wheat ротор Shimano ASMR LT10S 160 мм. Предният диск на това колело е 180 мм, задният диск е 160 мм. Тук са ми сценарите за видеото. И стената на поиската е България. Естествено е България, няма как да не е България. Колелото е много удобно, сега ще ви покажа и малко колелото. Само да спомена, че спирачките и скоростите са комбинирани. Предишното ревю на моето колело видях, че моите са отделно. Това е комбинирано скорост и спирачка. Това е жилото за скорост, това е течността за спирачките. От другата страна тук има фарчета, стойки за телефон, ето ги и гумините ръковатки, кросър.
стойка за вода, стоп. Седалката е сменена. Тя е Sale Run Remo, не е оригиналната седалка от Крос. Ето го. И обтегача, венци, верига. Моето колело, не ви показах курбелите, но моето е с предпазите на курбелите, защото третият венец е много голям от предишното видео, защото венецът е голям и може да ви закача в обувки, панталони и така нататък. И така, това е без предпазител, курбел, както виждате на Shimano, жилата са външни, за скоростите жилата са външни, на моето колело, моят велосипед постоянно казвам колело, той е велосипед, но се тая. И е с външни жила велосипеда, защото просто го измисля да е с външни, не с вътрешни, но така. Вилката, ето казах ви заключваща, лок пише и Open. Това е вилката. Ето и дисковете. Дисковете буквално чисто не е карано, те са даже, като ги пипни са много такива. Ето го апарата с стяжка. Само да спомена едно нещо, че просто имат специална степенка за техните колела. Не може да е с всякаква степен, която Байгани е измисля. Ето го и предния апарат и диска. Добре хора, това беше за видеото за този Cross SL7. Ще се видим в следващото видео, което не знам кога ще е, но пак ще е на ревю на колело. Ще ви дам, че е на Cross Fusion 12 Pro. Само това ви издавам за колелото, което ще е следващото ревю. И така. Чао и до нови срещи!